И... О, тук е имало някакъв запой. Здравейте, аз съм Венци. Това е Стефан. Нали така, Стефчо? Не. Добре. Днес сме в изоставена сграда, и която е всъщност доста открита. Трябваше да минем през охраната. А той е заспал и си Ръцъкна на телефона. Така че да, успяхме да влезем. Само ето си скъсах панталона по пътя. Но... покажи ми как ще къса. Няма нужда. Окей, нека да огледаме. Това ще има. Там ще има по-трудно да не види. Да. Holy fuck. Тук мога да има някой. Да, готовото. Сега не цвиди. О, fuck. Потънах. Си. Казвам точно, защото е мъртъв. Да, съм с него. Фак, там има някаква птичка. Готима. И... Кошче за покулък. За първ път имаме тук и... Имаме да прескочим това. Кое? Е това. Ами не мисля, че има нещо. Може, има начин. Ето тук ако се качиме. Но не, тук няма нещо. И ще се върнем, когато има нещо Няма по-интересно. нищо. Да, тук сме за тази стена от тухли. И... Всъщност много няма нищо интересно. Окей, аре. Аре, продължаваме. Я видим колко е часа. Да. Вече сме на втория етаж. Това съм сигурен. Това е тук отдолу, дет се качваш. Да, това съм сигурен. 3, 2, не. Не. Ето кой, ако искаш парково постави нагоре. Да, е сега. Веднага. Нали. Та, решихме да изпълним. Има слухове, че скоро ще я махат. Има и бункерите трета част. Да, ще има бункерите трета част. Днес ще ги снимаме. Ще намерим. Чух нещо от там. И аз. И аз. Какво чуваме, някакви звуци. Аре оти към звуците. Давай. Това ще защити. Има кутия от шах. What the fuck? Какво то? Да. Явно. Принцип в момента гледаме да не се набиваме на очи. Фак. Ще някой от там. Окей. Интересно. Тук мога да видиш камъка. Да. Как седи. И... Да. Очевидно някакви хора са живяли тук на времето. Може и още да живеят. И... Отиваме с следващия етаж. Намерихме нещо интересно горе-долу, което метално... Това е червил. What? Червил? Набута. Липстик. Червил. Добре, това е червил. Запазваме. Ами, както искаш, може да. Готино, не е по-добре да запазваме. Да, както е, ще се върнем с... Третия етаж. Тук става. Holy fuck, Вече тук. погледай тук. Аз ще не се ръвам. Айде на там към страшно. Тук вече е доста по-тихо.
Нищо. Аз там не искам да падна. Телефона. Чува се някакви стъпки, но само не се пречуват. Се надявам. Тук има ресло, да. И 9 или 10 етаж, не знам. После ще ги проверим и ще видим колко точно са. Ако се чуят някакви звуци, съжалявам. Добре, това е тапет. Да. Това май е последния етаж. Има само още малко. Т.е. таван, самия таван. Таваните помещения. Очакваме да са мейн евента. Да. Странно е, защото това не знам. Това са яки плочки. Колко по-високо се качваме. Да, колко по-високо се качваме, толкова по-вероятно някой да живее. Добре да се гледа, ти гледаш на набор, аз не гледам. Добре. Тук вече е верно. Но тръби и работа. Има тръба, която пада. Често всеки момент ще ми падне на главата, не знам. Възможно е. Но да, като цяло нищо по-различно. Алкохол, дрехи и... да. Какво е? Виж. Някакво тук. Яко. Стига додолу. Вече сме над. Охраната се тръгва, както е. Вече сме над заебани. Да, охраната не е после ни заебана, както е. Продължаваме с мейн евента. Та тръба е много зловеща. Виж как се държи. Всъщност някой правилен вие на тази сграда как обикара всичко. Това не че ние обикарахме точно всичко. Тук много тръби. What the fuck, бе, брат? О, не го барай. Остай. Ще им фанат. Да. Ето, брате. Кошер. Ще бегате тръбата. И тук трябва да внимателно това, защото е, да. Не че сме обикали точно всичко, но по-голямата част, смисъл, в голяма степен са едни и същи, тук има някаква тръба на пода. Да, тук имаше малко разнообразие за речи. Да, и... Тръбата. Няма сега. Няма спираме на всичко. Няма спирам, защото сега идва... Предполагам най-интересната част. Надявам се да е най-интересната част. Така, не че очаквам нещо, кой знае какво да има, но... What? Това? Къде ли излизаме на това? Ние снимаме ние снимаме горе на скалата. Да, точно за това казвам, че е мейн евента. И той да се не даме сега. Не гледа надолу. Имам лек страх от височини. Така, стига. Чат. Добре. Това е последното. Последния етаж. О, Стефан. Виж колко е яко, бе, брате. Да. Той Той е е тук е невероятно готино. Пак братле, какво беше тази птица, бе?
Надявам съм да съм... О, глед, тук е различно, виж. Да, тук е различно. Надявам се да съм я хвана тази птица в кадър. Малко честно казвам е страх, защото това може да се случи всеки момент, Това но няма да няма се го това кажа. трябва. Братле, А след това яко е брутално. панорама. Аз ще ходя така ти разглеждам. Добре, това може да не го кажа като... Доста яко е. Всъщност... Та птица там, не знам дали се вижда. След това доста готино всъщност. Може да видиш целия град. Не можеш да видиш целия град, но... Това е доста готино. Може да видиш телевизионната кула, чакай да видим моя режим малко. Да. И камерата ми между другото е супер гореща. Тук има някакви комини. Това е готино, така само да дойдеш тук, за да видиш, смисъл, да го дадеш. И вижте, дано са, какво голямо поле има, в смисъл. Не те чуха хората между другото. И се радват. Добре, това, вижте какво поле има. Тук се да... Това е яка клетката върху. Да, в смисъл, брутално е, може да видиш целия свят. Я. Лекни е така. Да. Да, братле, като си грени. Вау, това е. Какви има, братле? Кой? Пусна се някаква аларма. Ние се виждаме невероятно хубаво от тук. Да, може би не я чувате, но в смисъл това е аларма. Не е за сграда. Не, братле, брат, идиота си, бе. Ако си ударил някой. Окей. Значи не знам, всеки път, когато се подавам, се пуска някаква аларма, но в цяло, нека да завършим клипа. Не, тук няма да завършим клипа, защото има още една част. И отиваме една част. Добре, отиваме. Няма кой да ни види. Тък мога да си се поговорим. надяваме. Всъщност там има строеж метал, да не отиваме там. Втората част има строеж и е по-голяма. Не става някой да не види. Ние тук идва. Добре, намерихме някакъв готин графит. Горе да остава. Окей. Ето тук пък от друга страна има кутия цигари. Не видяхме птични дома. И някакви лепенки. Има знака на Хитлер с маркер нарисуван, естествено. На плочките. Окей, тук 100% някой идва. Да, има графит. Holy fuck. Я го видим това. Това са някакви бани, братле. Откъде да знам какво е това? Някакво супер странно това. Много са брутални плочки. Мене ме радва. Само че тук има чувство, че това са били кинефи, Реши. Да. Не, това са били кинефи. Може да не са, но днес са. Ай, сега трябва да минем тук. Стелт. Нямаме да. И сме тук и целият свят ни вижда. Да поснимаме още. Вижда от леко колите колко път. Да, ама не, тук всеки ще ни види между другото. И дори хората от строежа. Да. Така че стелт. Тук да завършим какво. Така. Това бях аз. Да, само си. Да. Стефан. Да, това е. Тази сграда. Не как ме очакват. В смисъл. Може би си струваше само заради самата гледка, не знам. Да. Цяло беше готино. И очаквате бункер част трета, края, евентуално. Следващия път. Следващия